Господин Симеон Тотев, дългогодишен треньор на Свобода село Милковица. Господин Тотев, всъщност от кога името ви се свързва с Свобода Милковица? След завършването на средното образование в град Плевен се завърна в родното село и от 1966 година започнах да играя в местния отбор на Свобода Милковица. След 6-7 месеца като състезател от 1967 година постъпих в София в Висшия институт за физкултура. До 1970 година завърших института и веднага се завърнах в родното си село и наследих отбора като старши треньор от господин Марин Руков. Какво ви е доставило радост при работа с футболистите на Свобода Милковица? Вижте сега, радостта беше много голяма. Всички момчета бяха местни, ентусиазирани, до обед работеха, след обед бяха освобождавани на времето от местните ръководители, от кметството и всички, без изключение, 4 пъти седмично провеждахме на стадиона занимания. Нали, в общи линии. Голям ли беше състава на тези футболисти? Тъй като сега, предполагам, идвате на матчове, търсят се от други места. Тогава с какви сили разполагаше отбора на Свобода Милковица? По това време всички футболисти бяха местни. Групата наброяваше може би над 25-6 футболисти, ученици, студенти и всички бяха от Милковица. Господин Тотев, кой беше най-добрият футболист по ваше време на Свобода Милковица? Ще се затрудня малко, но имаше доста така добри футболисти. На тях естествено мога да спомена Марин Джанов, Данчо Цанев, Марин Енев, вратаря. И без да се обижат останалите, почти всички бяха добри футболисти. Тази година спортен клуб Свобода Милковица, а сега вече футболен клуб Свобода Милковица, навършва 60 години. Кои според вас са най-важните моменти от тази 60 годишна история? Човек като се позамисли малко по-назад, няколко са моментите. През 1966 година отбора завоюва златните медали на Републиканското селско първенство. След няколко години, 67 или 8 година, отбора взе второ място, пак на Републиканско селско първенство. В следващия момент така върховете на футбола в зона Мизия отбора беше един от редовните участници. През 1977 година отбора, така да се каже, взе бронзови медали, макар че те не бяха давани по това време, но се представи много добре. Много добре се представи. Имаше реални шансове при малко по-голям късмет, можеше да бъде един от участниците за влизане в Бегово. Имаше доста оспорвани матчове срещу Койгаре, срещу някои други отбори и ако бяхме така се умяли да ги спечелим, точките бяха 2-3 точки ни деляха от първото място. Кой е вашият най-голям успех със Свобода село Милковица като треньор? Аз споменах 71
2007 година отбора се представи най-добре. Имаше реални шансове за влизане в Б-група. Господин Тотев, продължавате ли да се занимавате с футбол? Моят живот е свързан вече 27-8 години само с футбола. В момента работя като преподавател в Плевен, в ученическа спортна школа. Същевременно работи в футболен клуб Белите орли. Занимавам се с подрастващи деца, юноши. Давам всичко, каквото имам като потенциал, като специалист за подпомагане на младото поколение. Бихте ли направили една равносметка? Каква е разликата между тогавашното поколение и сегашното? Ами вижте сега, тук разликата е голяма. На времето децата бяха много запалени по футбола, бяха всеотдайни. Сега ми се струва, че живота се поизмени малко. Има някои други моменти в живота вече на децата. За спорта също има много желаещи, но няма го този ентусиазъм, този жар, който имаше преди времето. Независимо, че сега вече условията са много по-добри, футболните клубове създават вече много по-добри условия, като база, като финанси, но няма го този ентусиазъм, който беше преди времето. И накрая, какво ще пожелаете на любителите на футбола в село Милковица и на подрастващите футболисти? На любителите на футбола в Милковица мога да пожелая да бъдат все така привързани към футболния отбор Свобода Милковица, да се стичат масово по стадионите, да поддържат своя любим отбор и естествено да се радват на успехите на футболния отбор в Милковица. А на момчетата да пожелая да наследят ентусиазма и старанието на техните бивши футболисти от селото, да учат историята в Милковица, футболната история и да имат успехи в регионалната футболна група. Господин Тотев, събота от 15 часа Свобода Милковица приема отбора на Гигант Белене, който изпадна от две група. Какво ще споделите вие пред камерата за тази среща? Ами аз като създател и като треньор с Белене сме имали много футболни сблъсъци. Много пъти сме губили от тях, но много пъти сме ги побеждавали. Искам да пожелая на момчетата да играят с настроение, всеотдайно и да зарадват любителите в Милковица с една добра игра и естествено да имат успех в неделния матч срещу отбор на Белене, който за мен е един от най-добрите отбори тук в нашия окръг. Бивш отбор от Б-група, в В-група, но за съжаление сега играе в регионалната група. Бихте ли предсказали някакъв резултат? Ами смятам, че 2-1 за Свобода Милковица. Благодаря.